И здравейте, дами и господа, аз съм Райт Бечев и днес ще играем на CS с Вико. И ще ги цепим ли? Ще ги цепим ли? С 6 плюс. Цепи го, това е хак, Фак, заби ми! Като снимам ми бие, забива. Чакай. Шифни. Слушай, ако дойде от някъде кола. Айде да вземем лодки, бе. Ще там, а те има един. Айде. О, къв хет му наби. Айде да скачваме, бързо. Аз карам. Къде те? Откъде? Върху гаража, в СВП. Дойче калибра. Я гадно. Защо не си в плана? Защо не си в плана? Аз мисля малко да постоя да кампа в СВП. Защото с този ник имам админ. Добре, я стой, не мърдай. Върни се малко назад. Към нашата база. Добре, аз те виждам. Виждаш ли ме е така? Ама как се качил там горе, бе? Лесно отзад. Ела тук горе про мен да ме вардиш. Ма ти къде си? Как си се качил там горе? Сетих се. Баси хитрото място. Знаеш, че това е Star Wars? Да бе. Гледай от неговата страна, то с скаут, че ме притеснява, че няма да ги убие. Тя се кача от неговата страна. Скаут все пак. Не, той е с АВП. What the fuck? 3 хп! Спокойно. Ама... Това трябва направо в гушата да те ударва. Вау! Да вземам ли количката да си обикаля малко? Опа, то пак чекали там обратно. Ако искаш направо с кола да му излезне, ти ще караш. Не мога да се кача. Ето тук, виж. Ето тук. Хоп, скачаш. Къде ти да? Бък. Ето тук отстрани, така бързо. Бързо, че то ще дойде. Гличнах се. Чакай, сори за там, Ай, качвай се. Давай, карай. Бегай, аз стоям. Аз стигам да взема друга кола. И какви са... Виждам го къде е. От какво са направени тези коли, бе? Аз не мога да скача на тях. Има АФК от нас. Знам. И чак се чувам. Мри, бе. Отивам да взема по-малък количка. То си чуя аз как да скача на тази кола. Как искам да си пусна спид хака тук, защото не ми се ходи много. Не, то си е за мене. Как се... Не мога да дълъквам, сериозно. Ти къде си? Още ли си в базата? Да, не може да скача на ни една кола. Виждам на минимап къде си. Не може да скачиш на една кола. Гледай го, баси хлъзгавите коли. Мъквай. Мъквай. Поядна. Някой в разговора ли ядна? Не бе, на сестра ми викам, ама ти не я чуваш, защото тя е далече, а микрофона ми е слабо чува. Слабо се чува. Гледай го, сега ще ме убият, защото трябва да си направя тук едни неща. Виж го това, пък кога скачи тук е. Мога ли да дънква? Не, идва, внимавай, шифни, ги гледай. Не, излизай бе. Сега те биеш хет. Той е на нашите гаражи отгоре. И е със слабя 5 минути. Има и друг с емка. Между другото да знаеш, 15 минути изпирам клипа, защото нещо не ми дава повече от натам. Гледай го моя, колко е тъп. В момента кой гледаш? Теб.
Аз ще дам РТВ. Ако има. Не, няма РТВ. Тодоро. Някой търсеше ли? Имаше и още един на колата, убеден. Ще видим съвсем каква си. Че пък е... А това наш ли беше? Защото аз не гледам много минимал. Его. Това ти го чуете. Баси, ако не снимам, ще ги избия всичките, ама то колко лагва. Чакай да си смена малко FPS. Вардия. Окей. Дай ще те смокна да не те видят. Ау, Вой обстрелват. А, не, това е нещо. Готово. Не може да скупа тъпо оръжие. Сега по-намалих лага. Да дойде ли при тебе? Да, ела, защото аз съм с ГОК. What the fuck, бих му хет! О, откъде му го набих, бе? Баси, те отслабват ли или това ми е от FPS-ите? Баси, стрелях му по колата рандом и му набих хета с ГОК. Това беше късмет. Не, брат. Не, убиха ме. Това е наша Африка. Виж да седим по-малко сме направо да се отписаме. Африка е... чакай бе. Трябва да напиша едно нещо. Аре, избирай две. Виж какво написах. Нищо не си написал. Напротив. Кажете хи на YouTube. Хай. Аре, бе, какво ще правиш на голямо пролева? Баси... Ти написах ти. Сега ти ще ги науча. Пак отгоре на това. Баси, дни влизам в един сервер, където съм админ. И там, значи, колко се правят на тъпи. Гледам това клипче CS1.6, епизод 1, играя там. Гледай горе, гледай тамате. Аз ще гледам от там, откъдето ми дойдоха миналия път. Окей. Кажи, някой дойде. Добре, точно това ще да кажа. От моята идва един. Тя да видя дали пак ще имам късмет да му бие един хейт с глък. Бързо, че ще ме кине. И мене ще ме кине, то колко ми лагва. Чай да видя дали на клипа се чувам. Нашия Африка тук се кефи. Искаш после в ония сервер, къде съм админ? Да ги ръшнем, искаш ли? Айде. Ти ли си оня, къде взима колата? Не. Айде. Ето тук съм аз. Да ги ръшнем, мисля. Къде отиде? Малко. Аз ще направо ги ръшнем. Тук се отваря! Отваряй се, бе! Я да му цъкне. Аз ще му цъкне. Какъв е този? Има един... Нашко, знаеш как мисля да го отворим, да ходим там? Знаеш как мисля? Лесно е! Знаеш как мисля да ходим там? Като такова, като веднага като ни спане, веднага да отиваме на там. Ето, брат, ние сме се опитвали с тебе даже. Една минута ми зарежда. 2 минути. Брат, и някой друг сервер. Аре, чакай сега. Ще забавим клипа. Аз ще го спра на пауза. Добре, разпирай. Видеото.
И здравейте, върнах се! И влизаме в някакъв зомби пагой този път. И колко минути ми е клипа, я видя. Не мога да видя колко ми е клипа. Сериозно. Добре, се едно. Бъгля ми цес. Хора, не можа да избереш сервер. А? Не можа да избереш сервер с повече хора. Еми, да. Аз гледам Bad Boys, кой гледаш? Още не съм влезнал. Толкова много хора ми бъгна даже. Басе, намали малко. Какви са тези пушки? Сменят мапа. Дори аз като влеза ми бъгва. Толкова много хора. Абе, аз не знам колко ми е клипа. Не е 15 минути. Да, бе, 15. Съвсем друг сервер. О, не мога. Цеската ми затваря. Айде, аз спирам клипа. Това беше, за много да ви харесал. Бай! Subscribe за мене и ай!